Pode comer. Segunda? Segunda? Due secondi. Design. Така, продължаваме. Сега втората лекция ще бъде аз. Тоест, предишното беше интро, това ще бъде лекция. Почваме да учим програмиране. Но, преди да продължим, от какво има нужда? И интро. Това го разбрахме. Останало. От какво има нужда? Ръце. Така, супер, ти. Добре, това го чухме. Друг. Работно. Добре. Чис. Не чувам само, че да е по-силно. Точно така. Някой друг? Добре, да. Текстов редактор, супер. Някакви други предположения? Знания. Той го каза. Ами програмизът бе знание на къде бе, хора? Естествено. Така, значи, правилно, трябва ни web сервер, трябва ни база с данни, трябва ни и PHP. А вие знаете ли, че PHP е програма? Да. Супер, браво. Знаете, знаете, не като не знаете. Първо ще трябва да се инсталирате XAMPP. Влизате в IP адрес, apachefriends.org. Ще ми имам сайт. Аз ти казвам, какво сте трябва. Кой тръгна да пише? Динете си ръцете, не бе, не се. Динете. Ама окей, ти си като пишете го. Кой ми прави? Значи, пак казвам, всички материали ще са качени. Така, влизате в apachefriends.com, бум, и ще видите този красив екран. Между другото това е Windows 10. Мегатиката е Windows 10. Между другото е моя. Интернет Explorer. Отивате в Download, отгоре има един огромен бутон Download, е там горе в дясно, ляво. Ляво. Ваше ляво. И цъкате Download. Малко по-долу бутона Download. 32-64 бита, не знам кой ви е компютър. До тук нещо не ясно? Пиши как да се разбирате, къде ви е компютър. Окей, добра забележка. После ми напомни пак. Така, след това натискате бутона Download, ето този. Ето този бутон. Виждате ли ми курсора? Този бутон, ето тук. Цъкате го и ще тръгне да ви се сваля там. Ще ви се свалят глупости работи. 200 мегабайта. После натискате, секунда само, Next. Next. Тук избирате, тук трябва да коментирам, че трябва да избирате. Окей, супер. Тук махате тикчето, махнете тук тикчето. Ако искате да я, препоръчвам ви. След това натискате Next, чакате малко там да се разархивират глупости работи, натискате Finish и оп, готово. Нещо трудно в инсталацията на XAMPP? А какво е XAMPP? Някой знае какво е XAMPP? Никой е супер. XAMPP е пакет, който включва общо взето всичко необходимо, от което имаме нужда да пишем на PHP. Аз имам въпрос. Какво знаеш съкрещението? Така. Супер. Правилно. Нека го напиша за на тия, които не име, не име ясно. Ето така ще го напиша от това. Съп математика ми бяха направили забележка, че пише много красиво. Но... Да виж, ми прочетете. XAMPP е cross-platform. Което означава... Кой знае кой е cross-platform? Аз не мога да го прочета това.
Значи код крос платформ е да се поддържат всички операционни системи. Кой знае какво операционна система? Супер! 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 То е Apache. Apache е веб сервер. Кой знае какво е веб сервер? Супер! Значи. Не е супер. Web сервер е един вид програма, не мога така да се разумим процент. Да, господин доктор Георгиев. Е програма общо взето, в която се визуализира, общо взето тя прави връзката с PHP-то, в случая с PHP-то. И правяки връзката с PHP, PHP интерпретира файловете и така се преобразува кода на PHP в машинен код, след това се връща към браузър и така. Нещо, ясно ли? Някой разбрах какво казах. Супер, значи само двамата там отзад. Така, пак ще обясня. Имаме веб сервер. Приемаме, че имаме един клиент. Вие сте клиента. Това е компютър. Представете, че това е компютър. Така. Клиента прави заявка към сервер. Това е сервер. Но всъщност, от сервера, сервера е една машина, нали така? Първо не преснявам към DNS сервер. Тук казваме директно как работят нещата. Както ценно са го измислили. Клиентът прави. Давай, това ценно са го измислили. Те всичко са направили ценно. Ти го чети лекции, ще кажа. Така, прави заявка към сървъра. Сървъра има подпрограми. И тук самия сървър извиква своя подпрограма, която е веб сървър. Веб сървър. Веб сървър разпознава, че искаме да викнем някакъв PHP. Прави и казва, абе PHP, както ви казах преди малко е програма, PHP, слушай сега, искаме и този файл да ми го върнеш в код разбираем за браузър. PHP прави някакви магии там, дори аз не знам какви. И какво прави, нали, ето като ги направя с стрелки да стане по-ясно, PHP връща на веб сервера кода, веб сервера връща на клиента, на сервера кода и сервера си го връща на клиента. Чисто технически не е така, абе приемете, че е така. Така, сега, стана ли по-ясно? Да. Исках повече дата да чуя. Но окей. Така. Apache казахме, че е веб сервер. А знаете ли какво е Apache всъщност? Освен веб сервер. Освен веб сервер. Индийско перо, ако не се лъжи. Нещо индийско е, да? Индийско. Индианско, да. Еме MySQL, кой знае какво е MySQL? Така, това е програма за база данни. Кой знае какво е база данни? За останалите, които не знаят какво е база данни е мястото, където се съхранява дадена информация. Нали така? Нещо такова. Място. Така, приемете го, че е мястото, където се съхранява дадена информация. Примерно, отидете да плащате стола, слагате си картата. Системата на стола предварително знае, че това е точно вашата карта. Но как? Ами прави заявка към сървъра, към базата данни. Там чете дали има идентификационен код, както на картата. Вижте сега, да ви обясня само по-нагледно, да ви стане по-ясно. Това ми е карта за стола. Моля ви, ние крадете. Ето тук има едни неща, не знам дали се виждат. Дупки. Вие ги знаете, дупки. Точно така, перфокарта. Тия дупки се сканират, ще учим когрегивни елементи как се сканират. Това е друг въпрос. След това от тия неща се извлича идентификационен код, който за всяка една карта е уникален. След това с този идентификационен код се проверява в един, на едно място, дали се съхранява информация за този идентификационен код. И ако се съхранява, системата за стола връща курсовия номер на потребителя. Още взето имаме и тук пак един сервер, така да го начертая, в който имаме примерно няколко реда. Втори, трети, четвърти, пети ред, шести ред. И тук примерно имаме дадени уникални номера. Примерно, първи номер има уникален, уникален код, примерно алабала, дръж ми примерно шапката. Окей. След това, този курсов номер, примерно, е 08235. Примерно 08235. Така на сметка, като се провери ала-бала, държи ми шапката, с
се прави асоциация, че това е ученик с курсов номер 08325 и там какво казах. И още така работи. Ясно ли е какво горе долу? Не, наистина, кой разбра какво е? Така, а кой наистина разбра какво е? По 1024 кой разбра какво е това? Заради 1024 гнадинахте ръце. Има пред кой разбра какво е това всъщност? Ама окей, супер, това искаме да разбера малко. Окей, защо съжинят нещата? Така, продължаваме към следващото, което е PHP. Кой знае какво е PHP? Програма. Точно така, какво прави тази програма? Значи, сега, PHP си има даден код, който ние пишем. И след това има програма, която се нарича компилатор, но в случая интерпретатор, което е нещо подобно като компилатор, ама не баш. Което, кода, който вие сте написали го... Абе, PHP ви казах език за програмиране. И в FaxAMP има интерпретатора за PHP. След това, другото пи е PHP MyAdmin, което ще разберете, да, какво е. Добре, Perl е. Пардон, Perl е. Perl е пък друг език за програмиране. Значи вместо това, приемете, че е Perl. Няма. Сега, след като сте инсталирали там Next, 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 Finish, ще натиснете бутона Finish и ще ви се покаже това. Това е контролен панел на SAM, който показва... А между другото, отзади виждате ли се какво пише на 3D? Ама, да, да, да. Останалите виждате ли? Може ли да кажа? Ако не се вижда, после това ще ви кажа селекцията. Така. Моля? Въпрос. Да. Ще ни трябва ли реално IP? Не. Не ти трябва. Реално IP не ви трябва. Нито статично. Тие всички IP-та са реални, обаче не всички са статични. Статични IP-та не ви трябва. Та, това е контролния панел на XAMPP, в който ще може да пускате и спирате различните модули, като Apache, MySQL и FileStore. На ваше ви трябва само Apache и MySQL да включите, т.е. базата с данни и web сервера. Натискате бутоните Start, ето тези, те се виждат, ето тук тези бутони, ето този бутон и ето този бутон. Ето тия двата бутона. Не всичките, само тия двата. Така, след като цъкнете, ще ви пита, ама вие сигурни ли сте, че искате? Искате ли да разрешите на защитната стена? Вижте, кажете, да, разбира се. Щом аз управлявам този компютър, най-че искам, разбира се, натискате бутона Low Access или разреши достъпа на български, предполагам, че е така. Много е важно да натиснете този бутон, защото иначе, когато искате от компютъра на мама да влезете и да ѝ покажете какво сте сътворили, вие няма да можете. Затова трябва да натиснете бутона Low Access. Окей? Окей. Също мисля, че за MySQL не съм сигурен, мисля, че за MySQL го няма. Не, има го за MySQL. Има го два пъти. Те, след това влизате в Localhost, наклонена сам. Просто Localhost. А, да, влизате в Localhost. Това е в браузъра. Надявам се, че това се чете вече. Влизате в Localhost, да. Това с малко ще го кажем. Влизате в Localhost и ще ви се покаже и това отгоре на главата ми, което стои като света шапка. Така. Значи принципно няма български език, затова избирате английски или там немски, френски или там ако знаете китайски. Предполагам, че вече има хора, които учат китайски. Но съмнявам се справят с това. Затова натискате най-добре английски. След това и се обзето това е и още за... Значи това, щом ви се покаже, означава, че всичко е минало и сте инсталирани нещата както трябва. Стоп. Много съм възпитал. Казвам, моля. И се инсталира нещата, влизате тук и щом това се покаже, значи всичко е окей. Някой има ли с Linux? Сега някой с Linux на лаптопа си инсталиран, който му трябва Linux. Тоест, който иска да разбере. Имаш ли Linux на компютъра си? Моля? Така. За тия с Linux,
преди в презентацията се чудих дали да пиша, обаче в крайна сметка не реших, защото не ви смятах, че сте толкова умни, но очевидно изкарахте се доста умни. Що имате ли хора за мен? Значи, който иска... Повечето машини, сървъри и така нататък работят с Linux. И Linux е най-подобна среда за разработка, т.е. за място, където да пишете такова си, защото там е почти сигурно, че и на сървъра ще тръгне. Не е 100% факт, но е 80%, нали? Сигурността, че ще тръгне една, като качите в Production Server. Кой знае какво е Production Server? Production Server е мястото, където след като качите... Абе, хостинга! Това, което ICN дава. Ей, това е Production Server, един вид. Тоест, може да се ползва като Production Server. Така. Колко от вас ползват Skype? Вънка. Знаеш, че чувствам. Аз е Skype. Дома си на душата. Ама беше отворен Skype. Беше, да. Просто, защото се налага да ползвам Skype. Така. Съжалявам, няма Skype. Така, който имам проблеми с... който ползва Skype, Skype е подразбиране и използва порт 80. Не знам някой какво го казва. Порт 80. Значи, ето тук това, като го напишете в браузъра, това подразбиране е порт 80. Като е с HTTP по подразбиране. Кой знае кой е HTTP? Добре, бе, вас по не видел, че сте програмени какви си неща? Така. Учите си идео, така бе. Добре. Значи HTTP е протокол, с който ще достъпваме уебсайтове. Когато е HTTP, се достъпва по подразбиране порт 80, пише се localhost 2. Порт 80, а пък ако не напишете 2.80, подразбиране ще тръгне да търси порт 80. Докато ако сте с HTTPS, което е Secure level на, т.е. защитена версия на HTTP, тогава ще търси, тръгне да търси порт 443. Та, да. Skype прави проблеми с този порт 80. И че не черпам 43. Значи, като тръгна да занимавам с програмиране, Skype просто ми се сипа живота и ме забави с близо един месец, докато разбера защо не мога да се инсталира Magibug сам. Проблемът е бил... Бум. Но, че има настройка в Skype, която ми блокира порт 80. И трябва да отидете в Tools, Options, Advanced, Connection, Use port ATM 443 for additional incoming connections. И да махнете тикчето. И да махнете тикчето. Сега ще ви покажа наяве. А между другото, аз точно заради това ползвах сега. Да. Тихо. Значи отидете в Tools. Вижда ли се? Да. Ако не се вижда, да увелича. Ама е по-лесно така, да си ви работи Skype. Да бе, значи виж сега, аз имах проблем, че тогава исках да имам Skype. И нямаше как да бъда без Skype. Така, сега би трябвало да се вижда добре. Key changes, така. Ами не знам дали... Нямам, сега няма да занимавам с това. Отидете в Tools Options, ето тук отгоре. След това Advanced. Connection и махте и това тикче. Ето тук това тикче е много важно да се махне. Е така да стои. Да няма тикче. Окей, без тикче. Това тикче е лошо. Ако искате да станете разработчици. Това само обичко да стои с теб. Да бе, ако искаш да изключваш Skype. Ако ти е изключен напълно Skype, тогава няма проблем. Да. Натискате бутона Safe и сте спасени. И рестартирате Skype. А, да, и трябва да се рестартира Skype. Другото, и сте спасени от мъките на Skype и може да го ползвате с... Докато се... щях да кажа задоволите, но няма да кажа задоволите. Докато... Абе, докато искате имам преди. Така, след това, TeamViewer... Кой е ползва TeamViewer? Кой е ползва TeamViewer под 9-та версия? Така, ами после 9-та версия също втора забележка и излизате навън. Значи... Значи, TeamViewer под разбиране показва една грозна синя страница. За внимание само. Като напишете localhost, показва една негова грозна синя страница и трябва да отидете в Extras, Options, Advanced, Don't use incoming port 80. И просто да спрете TeamViewer. И просто да спрете TeamViewer. Така,
Ползвали сте VPN-и? Ами някои VPN клиенти имат същия проблем, но в зависимост от различните клиенти става по различен начин. Това нещо, но накратко това е. И всяка една програма, която ползва този порт 80, какво? Може да обясниш какво е VPN? Virtual Private Network. Network. Общо заето аз имам VPN към сървъра на това училище и когато съм си вкъщи на 400 км от тук, се вързвам с училище, има реален IP адрес, тичен реален IP адрес. Пише си там един настройки. Имам. Ами общо заето ви свързва все едно, че сте в локалната мрежа на дадено нещо. Ето, на някакво далечено място. Да. И всяка една програма, която ползва порт 80 е различна от Apache или там, как бяха другите? Nginx. Nginx и останалите. Nginx няма да ви казвам какво, защото няма нужда, но всяка програма, която ползва порт 80, просто я изключете за докато пишете код. Така, ясно ли е до тука? Супер. Следващата част, за да станете програмисти, е да пишете код. Така, кой е готов да пише код на Notepad? Notepad? Градения? Хора, ви сте умни. Щом не ползвате Notepad, щом не бихте ползвали Notepad, ви сте страхотни. Значи, Notepad, значи не искам да съм видял някой ползва Notepad, иначе лично ще ти е Манков и мъче един израз. Но както и да е, да. Значи Notepad няма да ползвате. За Windows има Sublime Text. Sublime Text. Кой знае какво е Sublime Text? Значи Sublime Text. Кой знае какво е Notepad++? Супер. Ами, значи Notepad++ е безплатна програма като Notepad, която не е разработена от Microsoft, разбира се, защото е по-добра. Така. И е много по-добра, защото ви показва как трябва в кода. Структурира ви го, подрежда ви го. Абе, близотики, но близотики, без които програмистът не може да живее. Това е все едно, вие да сте, примерно, механик и да нямате, примерно, отверка и да с ръка да отвивате нещата. Трудна работа. Все едно, ако са затегнати. Трудна работа. Така, Notepad++, ще го тегнеш сега да ти кажа адреса или ти виждаш адреса. Окей, добре. Notepad++, Notepad тере, плюс, плюс, между, между всички да ми има терета, точка, org, там тегнете го, той е безплатен, страхотен, има и български език дори, но е много добър, аз лично много ви го препоръчвам. Следващото нещо, което ви препоръчвам, е Sublime Text, което е нещо като Notepad++, но е платено, но както подобно на WinRAR, кой знае какво е WinRAR? Ей, учили сте по информационни технологии. Знаете по информационни технологии. Значи, както WinRAR, Sublime също е платен, но може да го ползвате до сега. И така. За Linux, за там феновете на Linux, тъй като тия двете са за Windows, има Vim, има Nano, има Gedit. Gedit горе-долу го бива. Това са нещата, които бих могъл да... Има и Vine, не се покарваме от Vine. Да бе, има и Vine, но става тежко, особено ако компютрите ви са като моя, кофти работа. Така, за Crocs платформ, NetBeans. Кой знае какво е интегрирана среда за разработка? Така, на вас двамата ви забранявам, дигате ръцете. Не беше гонка, се дигайте. Но интегрирана среда за разработка, в нея вие пишете код, но тази интегрирана среда за разработка е сякаш по-умна от вас. Тоест, пишете грозен код, натискате Shift-Alt-F, и изведнъж кода ви става красив. Да? Какво? Не съм натиснал, значи. Значи NetBeans е безплатен, много е добър, аз го ползвам скоро, но просто машината ми издърква вече. Това е слаб топ. И
супер софтуер е, ползвайте го. Значи, най-добре аз ви препоръчам да ползвате тук изброените NetBeans, ако компютъра ви е сравнително мощен. Не, малко мощен, но става. Ако ви тръгва лига, е окей. А, на кой му тръгва лига? Значи NetBeans ще ви тръгне. Който сте фен на платения софтуер, PHP Storm също е добро решение. Ами хора, това беше лекцията. Но не съм свършил. Да, който има проблеми, пак ви казвам това. И да, zdcurs@wagengev.com и там се свързвате с мен или с доцент Димитров в kurs@hdimitrov.eu. Така. Кой има достъп до интернет в момента? Ами, добре, някой набързо е сега, ама един човек искам. Абе, ако искате всички го правите, но да влезе в сайта it.co.bg.com, където е красиво написано за сайта. Да провери дали материалите вече са качени. Просто искам, тъй като не искам ви показвам всичко, което съм отворил. Вижте дали са качени материалите в където е лекцията, курса. И още взето, това е. Сега, в момента сме около 50-60 души, за може и повече да сме. Моля? Не са ли качени? Абе, аз искам за първата лекция. Окей, супер. Супер, значи съм свършил работата с нова. Ами, значи сега са много хора с мен. Така, кой наистина има желание да се занимава с програмиране? Желание да се занимава с програмиране. Супер! Доста сте. А колко от вас са мотивирани? Има разлика между тези. Окей, супер. А кой ще има следващата лекция? Да, наистина, кой ще има възможност да е на следващата лекция, която ще... Сряда. Сряда, давай, колега. Значи, окей, по-голяма част от вас. Значи да кажем, че 60 човека срещу някои лекции ще идват. Което означава, че се разделим на групи. Всеки един от вас... Ами, ще направим нещо по-добро, тъй като сме 21 век. Няма ползваме хартия. Кой сте пуснали листа? Пуснах, да. А листа къде? Супер, супер, окей. Няма да стои, искам всички да се... А през колко от вас мина листа? Значи, всеки един от вас ще получи имейл в коя група е. Ще се генерират по случайен принц, но тъй като няма в момента нагледнал списък и да се разпределяме и така нататък. Или пък ако искате, то бързате ли много? Не. А който бърз да се тръгва? Не, наистина, който бърз да се тръгва? Колко часа? Колко? Да, принципно пише. Ами, принципно, вие Валери Стефанов малко ме държи под напрежение, тъй че може би ще ви направи забележка. Но от личен опит ви казвам, че две двойки се поправят. Не, невъзможно. С четири ще си. За две тренировки. За две тренировки, да. Така, значи ми, ако искате още да се разпределим тогава, кой коя група ще и така. Пускаме, прави един екселски файл и започваме да видим как ще се разпределяме.